Здравейте, мили хора от Лилавата стая! Това е рубриката, в която споделям своята опитност на лечител, на фасилитатор на вашите енергийни и лечебни процеси. Днес ще говорим за една тема, която често възниква в нашата работа, и тя е как стратегиите на детето, на вътрешното ни дете, понякога се появяват на пътя и възпрепятстват нашия лечебен процес. Детската стратегия на оцеляване била нашата детска мъдрост, нашия защитник. Чрез нея ние сме успявали да оцелеем емоционално. Тя ни е давала възможност да се адаптираме в свят, който не е отговарял на нашите нужди, на нашите емоции, на свят, който ни е травмирал. Може би разпознавате голяма част от тези детски стратегии. Едната от тях е да бъдем силни, да се справяме сами, да не поискаме помощ, да замръзнем. Друга такава стратегия е да бъдем много революционно настроени, един вид дразнещи, или да привличаме вниманието чрез негативни действия, защото това е единствения начин всъщност да получим внимание. Стратегия на това да угаждаме, аз ще направя още малко, мамата или тати съответно да бъдат доволни, и тогава може би ще получи любовта. Стратегия да се обидим. Това е много финна стратегия, която много по-трудно се хваща, но тя е: аз съм обидена, затварям се енергийно или обиден и не искам нищо от вас. Ще се справим сам, аз съм повече. Тя обикновено върви с малко арогантност, но дълбоко долу в нея е нуждата да бъдем видени, да ни се обърне внимание, да остане някой. По какъв начин тези детски стратегии всъщност влияят на лечебния ни процес? Когато се с трудност в живота си, болест, по-сериозна или даже и грип понякога, всъщност в нас автоматично се включват някои от стратегиите, с които сме се справили като малки, като деца. Тоест, казано по друг начин, вътрешното ни дете излиза на преден план и започва да управлява целия ни лечебен процес. То може да седи и да очаква някой да се погрижи за него, т.е. да не поема отговорност за това да намери своето лечение, да прехвърли цялата отговорност върху лечители, лекари, близки, и по този начин всъщност да не съдейства на процеса, да седи в едно чувство на безпомощност и за това, че той нищо не може да направи. Друго, което често се случва за тези, които не са били обгрижени емоционално като малки, са свикнали се справят сами, и всъщност да неглижират нуждите си. Те казват: това не е нищо сериозно, и всъщност с това забавят лечението и диагностицирането на някои от болестите. Тези, които са свикнали да се справят сами, също така трудно се доверяват и всъщност може и да отидат на специалист, но някакси нямат усещането, че са видяни. Те нямат усещането, че отсреща са посрещнати и ще бъдат обгрижени както трябва, т.е. тяхните естествени нужди на тялото, на емоциите ще бъдат видяни. Има и други, които са свикнали като малки да се справят с трудностите, угаждайки на околните. Те започват да слушат всичко, което авторитетите им казват, близките, и с това все повече и повече губят връзка реално с своите естествени нужди, с това, което тялото им казва, което емоциите им преживяват в този момент. И по този начин в угаждането те загубват изцяло себе си и удължават процеса на излекуване. Има и други по-финни стратегии, при които, когато говорихме за обидата, при обидата има едно затваряне на аурата, в която усещането, че не си видян, започва да се случва и в лечебния процес. И там стратегията е: аз се знам, аз ще намеря моя начин, ще потърся още някой, но това със сигурност не помага, защото когато имаме тази финна обида, има една арогантност вътре, в която си казвам: да, никой не ме вижда, аз си знам най-добре за себе си, с което всъщност не допускаме ние наистина да бъдем видяни и ние наистина да имаме тази подкрепа, от която да получим тази подкрепа, от която ние имаме нужда в този момент. Една от често срещаните стратегии по нашите ширини всъщност е тази на отличника. Там се почваме да правим всичко, което чуем, и всичко, което е достъпно с някаква старателност, която е
прекомерна и която води до една стегнатост в тялото. И за съжаление в цялото това не се обръща достатъчно внимание за интеграция, за релаксация, за подхранване, за отпускане, за неща, които ние така или иначе имаме нужда по време на лечебния процес. Какъв е изходът от това? Разбира се, че не искаме да оставим вътрешното ни дете да ни лекува, защото то въпреки че е прекрасно, има много творчески заряд, всъщност той емоционално незряло и всъщност неговата роля не е да се справя с кризи, затова са били възрастните около него. Затова е важно ние да влезем в ролята на зрял възрастен, който може да обгрижи всички наши нужди. И за целта е добре в моменти, в които не сме в криза, да отделим време за терапия, за свързване с това вътрешно дете. За виждане за това какво тази стратегия, с която ние сме свикнали да живеем, всъщност покрива, каква нужда седи отзад. Защото всички ние всъщност натрупваме в телата си голяма част от нас, нашите болести всъщност са непосрещнати нужди, замръзнали наши нужди, замръзнали наши травми, които всъщност ние, когато сме били малки, не сме могли да изработим, да посрещнем. И това е била мъдростта и на нашето дете, да се отдели, да ги остави и да продължи напред чрез изработената стратегия. Но сега, когато сме големи, вече имаме възможност да посрещнем тези нужди. Нуждата да си обичан, нуждата да си видян, нуждата да си в заедност, нуждата да си оценен, нуждата да бъдеш този, който си автентичността, която ние всички носим в себе си. Защото колкото и да ни е трудно, колкото и големи да са предизвикателствата в живота ни, колкото и отчаяващи да изглеждат отношенията или някои проблеми, с които години наред се борим, винаги в тях се крие и самия отговор. Колкото повече пространство дадем и успеем смело да влезем навътре в самата енергия на това, което преживяваме, в самата емоция, като минем през нея, знаейки, че има кой в нас да седи и да наблюдава това, толкова по-бързо се случва лечението. И не трябва да позволява на вътрешното ни дете, заради страха и ограничението, които е преживявал, когато е бил малко, да застава на пътя на нашето лечение. То има нужда от любов, прегръдка и пространство. Дайте му я, но не му позволявайте да управлява лечебния ви процес. Обичам ви и до скоро!